Здравейте, приятели и фенове на вкусната българска кухня! Не знам дали можете да се ориентирате какво ще направим днес от продуктите, които са в чинийката, но всъщност няма да ви мъча, директно ще ви кажа, ще правим шопска салата. Но не каква идея е шопска салата, а ще правим традиционната българска салата, такава каквато е замислена от майсторите на Балкан Турист 50 и някоя година, 54-та, 55-та или там някъде. Така, само да разменим чинийките и да започваме. Значи, много е важно да отбележа, че тази салата има и специфично редене, така че първо започваме с чушката. Задължително червена. Режем на квадратчета и слагаме в чинийката. След това доматчетата, квадратчета също така, в чинийката. По принцип тя се прави с два домата, които са средни големи, но понеже тези, които в момента ползвам аз, са малко по-малки, затова ще я направя с три доматчета. Но всъщност това е за лична употреба, така че с колкото да я направите, предполагам, че едва ли ще имате проблем да я изядете. А защо се реди така, ще ви кажа накрая, когато салатата е наредена. Но всъщност нашите майстори едно време на прочутият Балкан Турист са били определено голяма работа. Всъщност идеята на тази салата е, понеже тогава са ни наричали зеленчуковата градина на Европа и трябва да има нещо зеленчуково, някаква салата, която да изпъква, и това е тази шопска салата. Краставичката е обелена в този вариант и в тази салата краставичката се слага на полумесеци, не се слага на купчета, но не че е голям проблем, може да си сложите както си искате, но все пак това е оригиналната рецепта. Слагаме вътре. Идва ред и на кромит лука, също на полумесеци. Тук го слагате леко, разчупвате. Така. Опа. И накрая идва ред на сиренцето. Бяло саламурено сирене. Нарендваме отгоре. Тук също без грамаж, както казах, салатата е за лична употреба, така че мисля, че толкова е достатъчно. И така, сега да ви обясня за символиката. Тази салата, както знаете, я има и в нещо подобно като така наречената гръцка салата. Сърбите също я правят, но тази салата е измислена в България и е традиционна българска салата, дори в самото редене. Бяло, зелено, червено. Не знам дали забелязахте. Бялото е сиренцето и кромит лука, зеленото краставичката и червеното е чушката и доматките. Бяло, зелено, червено. Българският тибагреник. Така че тази салатка си е традиционно наша. Отгоре, разбира се, когато е готова, малко магданоз. Аз обичам много магданоз, така че ще сложа още малко. Ето я салатката в завършен вид. В оригиналната рецепта тя се вкусява с оцет, олио и сол на вкус. Аз обаче в точно тази салата не обичам много оцет, но така за листата ще сложа. И сега, когато салатката е готова,
не ми остава да ви кажа нищо друго, освен едно голямо на здраве. С тази салатка спокойно мога да дарите една-две ръки, що пък не и някоя мастика. Някои я пият и с водка, ама аз лично ракийка или мастичка. Това е всичко за сега от нас. Надявам се, че тази наша рецепта ви е харесала. Споделяйте нашето видео, харесвайте го. Ще се радвам да коментирате под видеото. Благодаря ви за отделеното внимание и до нови срещи!